Рали, какво се правите, бе? Паничка. Късмечета. Ето го, дитко. Дидя, какво ще го правиш това, бе? Засача. Засача. Какво стана, Дачев? Ти как го подкара? Мъжката. Мъжката, дръжката. Ето бе, Пеша. Ето ги, бе. Да. Бе, аз колко да я намерих една. Ето ги, бе. Тук някакви глави. Бе, Силка. Една чипка намерих. Там нож има ли някой? Всичките да се... Ще видим нож. Я. Къде е ножа? А да видим какво прави садка. Ще го хапнем. Нож къде има? Там ще го пуснем. Там въска е ножа, войвод. Бира трябва да кажеш. Бира! Бира! Вино! Гаси пожара. Гаси! Как не се гаси пожара? Такова едно бит напрясно. Опитайте да види. Тати, да видим този човек какво прави. Шо? Куме?